Проявата се състоя на стрелбище Лозенец. Официално турнирът бе открит от главния организатор Георги Кочаренко и заместник областният управител Мануил Манев. Турнирите точно такива, не професионалния, така можем да кажем любителски турнири, са точно този път, който дава възможност на млади хора, на хора, които не са боравили, не са пипали оръжие, да преболедуват страха от оръжието, защото във всеки един момент може някъде да се наложи да докоснеш оръжие. Аз казвам, на улицата мога го намериш, трябва да знаеш как да го вдигнеш. А страха от боравенето с оръжие, от пипането на оръжие е един от основните фактори за проблеми с оръжията. Това съм абсолютно убеден. Затова такива турнири, в които се срещат и професионалисти, и аматьори, и младежи, и големи хора, е според мен правилният път за изграждане на култура за боравенето с оръжие. Участниците показаха умения в две дисциплини – бърза и прецизна стрелба. При юношите първите три места заеха Ивелин Харбов, Георги Бинев и Росен Иванов. При девойките най-много точки събра Преслава Тодорова, а втора е Полина Иванова. При мъжете в конкуренцията на 25 състезатели турнира спечели господин Нанев пред Филип Геров и Кирил Иванов. При жените бе наградена Нина Върджиева.